печени смокини с сирене бри, сирене камамбер може. Днес ще направим запечени печени смокини с сирене бри и камамбер. Ще използваме смокини, камамбер, сирене бри, орехи и мед. Разрязваме смокинята на 4. Във вътрешността поставяме сирене бри, натрушаваме орехи и поливаме с мед. Така напълнените смокини слагаме в печката за 5 минути на 200 градуса. Ето такава красива чиния с предястие от печени смокини с сирене бри, сирене камамбер, козе сирене се получава. Допълнително поливаме с добавихме малко зеленина, зърна от нар и се получи една такава превъзходна красота. Приятен апетит!